Стряскането при заспиване. Защо се появява и как да го предотвратим? Стряскането при заспиване обикновено е единична, силна конвулсия, която преминава през цялото тяло, като най-силно засяга крайниците. Тя е съпроводена от сърцебиене, отчастено дишане, потене, живи сънища или халюцинации. Няма научно обяснение за стряскането при заспиване, но се предполага, че начинът на живот може да влияе върху появата и частотата на конвулсиите. Сред възможните причини за стряскане са прекомерен прием на кофеин, недоспиване и умора, емоционален и физически стрес. Стрясканията при заспиване са повод за тревога, ако получавате мускулни спазми през целия ден или сте се наранили вследствие на стряскането си. Прехапвате езика си по време на сън или страдате от нощно напикаване. За да предотвратите стряскането, намалете приема на кофеинови напитки преди лягане. Ограничете времето си пред екрани. Светлината, която излъчват, възбужда нервната система. Използвайте техники за релаксация, чрез които да помогнете на тялото си да се отпусне. Научете повече на farmar.bg.